Здравейте! В това видео ще ви покажа как се поставят стени и трегери в помещението. За целта е необходимо да отидете на точка 3 настройки на стаята и от каталозите съответно да изберете стени. Избирате си свободна стена, поставяте я някъде в помещението и от тук нататък правим корекции. Вариант номер 1 е това да бъде просто стена. Местете се където желаете да бъде стената, но за да го направите, трябва да преминете в 2D изглед, за да гледате да не излезете от стената. Ето, например, така. След като вече сте се позиционирали, преминавате отново в 3D изглед и нанасяте самите настройки на стената. Ето тук отдясно можете да сложите цвят, можете да промените размери, примерно дължината да е 2000, височината да е 2500 и дебелината нека да я сложим на 150. Ето така. И по този начин вече имате стена. Сега тази стена, за да направим трегер, отново на настройките отдолу, променяме дължината на примерно 1500, височината нека да е по-малка, примерно 1000 и дебелината да е повече, 200. По този начин вече сме направили по-малка стеничка, отиваме на точките и за да я качим нагоре, ето тук от Elevate, избираме височината, на която желаем да позиционираме. Например 2300. Ето тя се вдигна. Съответно това е много, с това я пускаме по-надолу. По същия начин минаваме в 2D изглед, за да видим къде да я позиционираме правилно. Ето я. И аз искам да я сложим примерно ето тук на стената. Преминаваме в 3D. Ето я нашата стена или трегер.